Възстановяване Дейвид Уилкерсън, 1 май 1982 година Времената на изичниците почти привършват. Бог ни дава много предупреждение, че духът не винаги ще опитва да докосне сърцата на пунтовните хора. Но преди това поколение да дойде, под възмездието на всемогъщия Бог пророкувано е едно голямо възстановяване. Пророците предсказаха, че краят не може да дойде, докато първо не дойде Великият ден Господен. Юил каза, Иде денят Господен, защото е близо. Иоил -ио, 2.1 Самите небеса ще се разклатят през звука на гласа му. А междувременно нашият Господ ще се пробуди, за да събори крепостите на Сатана. Само още веднъж, казва писанието. Той ще разтърси не само земята, но и небето. Не се чудете, че пророците искаха требите да засвирят силно и да призоват тършествено събрание. Пророк Иуил е посланникът на това велико обещание на възстановяване в последните дни. Той предрече, че гумната ще се напълнят с жито и линовете ще се преливат с вино и масло. 2.24 Своя пророчески ум той видя Божия изгладнял народ още веднъж и им каза И ще ядете изобилно, и ще се наситите, и ще хваляте името на Господа вашия Бог, който е постъпвал чудесно с вас, и людите ми няма никога да се посрамят. 2.26 преди Юил да начертая това, което Бог щеше ще да извърши, той напомни на църквата, че станат му е много голям, защото е силен оня, който изпълнява Словото си. 2.11. Бог ще изпълни своя велик и твърде страшен ден и никой няма да може да го понесе. Ето го обещанието. И ще ви възвърна годините, които изпояде скакалецът, и задникът, и лапачът, моята голяма войска, която пратих между вас. Юю 2.25 Псалмистът Давид каза, че праведният ще бъде като дърво посъдено при потоци води, което дава плода си на времето си, чийто лист не повяхва. Във всичко, що върши ще благоденства. Псалм 1, 1-3 Но това обещание е само за онези, които напълно са се отделили от нечестивите и които отказват да ходят в пътя на греха и пътя на грешниците. То е само за онези, които са посветени ученици на Божието Слово, които разсъждават върху него ден и нощ. Но не така с нечестивите, казва Давид. Те отслабват и умират, отнесени от всеки вятър и вълна на учението. Тези, които правят компромиси, са уподобени на изсъхнали дървета, заболели и развалени от всеки възможен вид черви. Това е картината на много нормални християни в Божия дом днес. Те пренебрегнаха четенето на Библията. Станаха твърде заети, за да се молят и да се изграждат във вярата. Почувстваха се удобно сред невярващите и заеха мястото им сред събранието на пресмиващите се. Йоил -йо извика. Дори всички полски дървета изсъхнаха и радостта изчезна измежду човешките чеда. Едно Сърцето на този плачещ пророк беше съкрушено заради тъжното състояние на Нозина от богоизбрания народ. Врагът унищожаваше лозата, жътвата изчезваше. Благословението и радостта на Господа бяха отнети от Израел. Врагът беше станал много смел. Чиито зъби са лъвови зъби. Опустоши лозята ми и сломи смоковниците ми. Обелия съвсем и я хвърли. Пръчките й се обелиха. Юю 1.6.7 Помислете си само. Една обелена гора, напълно оголена, избелена до бяло заради болестите в нея. Какъв жив и описателен език използва Юил. Слабо, изсъхна, изчезна, запустя. Разрушени хамбари, изгнило семе, запалени дървета. Той описва духовното състояние на Лодогийската църква от последните дни. Размножаващата се гасеница Армия от гасеници прояжда живота на множество стъпили християни. Външно те изглеждат като дървета, посадени до жива вода, но вътрешно те са развалени, слаби и болни. Те повече не пренасят плод, а и съхват духовно. Разводът е гасеницата. Такова е и пролюбодейството. Такива са и пиенето и наркотиците. Такава е и свечетината. Такива са мръсните телевизионни и развратни кинофилми. Такава е и липсата на молитва. Такова е и пренебрегването на Библията. Такива са глюкарството, бунтарството, страха, съмнението и тайнето на злоба. А гасениците опустошават Божия дом, оставяйки толкова много християни лишени, от благословения и духовно болни. Гасеницата върши разрушителна дейност в кората на дървото. Същото прави и греха. Той прояжда дълбоко у нези, които са се отделили от господното присъствие. Гасеницата атакува само дърветата, които са слаби и болни. Сатана е в апогей, защото знае, че може да порази християни, които са духовно слаби и креки. Това обяснява защо има толкова много депресия и отчаяние сред християните днес. Християни, които не се молят и с половин сърце гледат на Божиите неща, са станали толкова слаби, че грехът им е надвил. Иоил разбра, че врагът не бива да получава надмощие. Пощади, Господи, людите си и не предавай наследството си на позор, та да ги владеят народите, защото да рекат между племената «Де е техния Бог» Иоил 2.17. Това се превърна в молитвата и на моето сърце. Това трябва да е молитвата на целия свят, Божий народ, трябва да плачем, да се простим пред Господа и да викаме, до кога Господи ще позволяваш на измамите, свещената, развода, кръшкането и лицемерието да продължават святото място? Кога ще задвижиш да се събуди цялото събрание и да ги възвърнеш към покаяние и святост? Защо трябва врагът да мачка грубо толкова много Божи хора? Направи нещо сега, Господи! Възстановителната сила идва. Бог ще направи нещо за духовно врушената установка. Той отново ще се гради на Давидов дом. Ще унищожи скакалците и гасениците. И ще възстанови вредата, причинена от греха. Какво славно обещание дал на всяко Божие дете? Самия Той, и по своя заповед, Господ е обещал да излея сила за възстановяване върху църквата. И ще ви възвърна годините, които изпояди с и изедникът и така нататък. Иоил 2:25. Бог не може да анулира всичката вреда от съвременното ни устъпничество и нечестие. Но Той може и ще даде ново начало. Казвам ви, в духа ние дори сега започваме да свидетелстваме това пророкувано ново начало. Нека служителите на Господа постят и плачат, нека се покаят за греховете си и силно да извикат, че Господ отново идва в своя храм, за да го очисти и възстанови. Никога не съм вярвал, че нашият Господ ще седи бездейно и ще позволи на потоп от прелюбодейство, алкохол, наркотици, беззаконие да рушат домовете и да превземат цялото поколение младежи. Не разбирате ли, светии, че без този суверен Божий акт на възстановяване и изцеление, това поколение е изгубено? По-добре е да го повярвате. Децата ви са изправени пред един гневен дявол, който ще ги отдави в потоп от безразборен секс, алкохол, наркотици и бунт. Това е един свръхестествен, демоничен, последен капан на сатана, защото той знае, че времето му за действие е кратко. Казвам ви, Бог няма да позволи на сатана да погуби нашата младеж. Бог ще извърши нещо ново. Бог ще направи нещо за епидемично нарасналото ниво на разводите, дори и сред служителите. Бог ще направи нещо за страха, депресията и самотата, които са широко разпространени в царството му. Нашият всемогъщ Бог се разтърсва дори в момента, когато един се събужда и започва да реве срещу врага. Все едно той предупреждава сатана, света и цялото човечество. А ще се надигна, ще благословя Сион, ще разклате всичко, ще възстановя. Възстановяване чрез библейската истина Бог ни каза, че ще извърши това велико възстановяване. Първо, Той ще излее святият си дух по един изобилен начин и ще възвърне здравето и силата на всички дървета в Неговата гора. Червият на греха ще започне да губи сила, а Божият народ ще се върне към четенето на Библията. Едно силно откровение за Господния нов завет ще направи Божия народ смел като лъв. Да, вярвайте го, съживление на духовната и божествена сила ще излее отгоре. Един нов фокус върху задълбоченото библейско изучаване вече работи в държавата ни. Тази обновена жажда за Божието Слово е определена от Бог да бъде реката на власт и сила, която ще извърши възстановяването на вярата и духовната сила. Бог заяви още веднъж, че ще постави меча си в ръката на своите възлюбени. Църквата с цялото си сърце ще се обърне към Божието Слово, към честното библейско проповядване и Божият народ още веднъж ще открие силата, която е на тяхно разположение, което се баря всяка сатанинска крепост. Нека сега се отиде лековатото, лекомислено проповедване на Божието Слово. Нека се отидат клишетата, историите и заглавета. И да се върнем към проповедването на Святото Слово. Светии, изпълнете се със Словото. Възстановителната сила ви е обещана. Домът ви ще бъде изцелен. Бог може да ви възстанови радостта, мера и славната победа, чрез силата на Неговото Слово. Духът и силата на Елисей Дадено ни е друго велико и скъпоценно обещание, чрез което Бог ще извърши възстановяване. Пророк Малахия донесе добрите вести. Старият завет завършва със следното славно обещание. Аз ще ви изпратя пророк Илия, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И той ще обърне сърцето на бащите към чадата и сърцето на чадата към бащите им. Да ни би да дойда и поразя земята с проклятия. Малахия 4, 5, 6 Истина е това, което Исус каза за Йоанн. И ако искате да го приемете, той е Илия, който имаше да дойде. Матей 11.14 Това, което Христос каза и следното. Кръстител има духа и силата на Елисей. Стига да можете да ги видите. Казано ни е, че ангел от Господа пророкува на Захария, че се му Йоан, че той ще предиде пред лицето му в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чедата и непокорните към мъдростта на праведните да приготви за Господа благоразположен народ. Лука 1.17 Вярвам, че пророчеството на Малахи е също и за днес. Вярвам, че още веднъж Бог ще постави върху много от избраните си служители духът и силата на Елисей. И тези божии мъже и жени ще бъдат мощно използвани, за да извършват възстановяване на семействата. Разводите ще се отменят. Децата ще бъдат изобличени за бунтарството си и ще бъдат възстановени в любов към родителите си изцелението на семействата ни е ясно пророкувано. Това пророчество се изпълнява пред очите ни. Точно сега. Наскоро, в един таксаски град, един неподозиращ нищо млад пастор започнал да се моли за спасението на младежите в местните училища. Бог поставил върху него същия динамичен дух на сила на Елисей. Не само, че се спаси стотици в местните училища, но и възстановяването се разпространило по училищата, където и да отидел. Не стотици, а хиляди гиназисти били изобличавани за употребата на наркотици, алкохол, за секс и бунтарство. В моите събрания се вижда същото нещо. Младежи бързат да се прибират от дома си след тях, за да се издобрят с родителите си. Те изповядали дълбоко омраза, но вече плачат, покаяват се. И това се разпространява по цялата ни държава, защото Бог е обещал да възстанови родителите и децата. Наркопосеори, внимавайте! Наркомани и пияници, внимавайте! Святия дух поема контрол и армията от тинейджери, притежаващи духа на Елисей, ще изискат училищата си за Бога. Толкова съм развълнуван, че едва пише тези думи поради това, което виждам, че престои. Непознати, неподозиращи, смирени, млади, Божии мъже и жени, чудотворно биват изцелявани и помазвани. Дава им се свръх естествена мисия. Казва им се, вървете и възстановявайте, защото денят на Господа наближи. На на наркотиците и на алкохола вече не им е позволено да изаждат живота на младежите, Бог ще унищожи гасенеците. Последното изливане. Според Юил, изливането на Святия Дух следва възстановяването. Бог трябва да изцели и възстанови своя народ, за да ги подготви за чудесата, които преди да се случат. Знае, че много хора няма да приемат това, което ще кажа, но все пак, много ще са тези, които ще го приемат. Не вярвам, че все още сме видели изливането на Святия Дух в пълната му слава и пълнота, както е пророкувано от Юил. Това, което видяхме е само едно попръскване. Дадено ни е да го предвкусим, защото имаме световно разпространено харизматично съживление. Протестанти и католици сега свидетелстват за кръщение в Святия Дух. Любовта й събрала много хора заедно. Тя е опитност споделена от хора от целия свят. И все пак, това е само предвкус. Бог няма да позволи на каквото и да попречи на целите на неговия план. Врагът го очаква изненада. Така както се очертава, църквата да бъде залята от сатанински потоп. Духът ще издигне стандарт. Разберете какъв ще е този стандарт и ще разберете какво Бог ще направи. Стандартът е един свят, народ, чист, непотопен, избавен от развалата на този свят. Този стандарт е нова порода от осветени християни, които ще се светят напред като светлина сред нечестивите и перверзни поколения. Няма да е само обновяване на любовта и хвалението, а ще е възстановяване на светостта на Бога. Харизматичното съжаление трябва сега да тече в този възстановителен поток на святост и чистота или ще бъде извън това, което Бог ще извърши. Виковете и хвалението пак ще присъстват, но ще бъдат вик на победата над греха и компромиса. Така се изпълнява до буква целта на последното изливане. И всеки, който призове името Господне, ще се избави. ЮИЛ 2.32 Ще се избави от какво? От греха, от духа на света. Няма да притежаваме пълнотата на изливането на духа, докато не видим кръстени хора напълно да се отделят от света. Трябва да започнем да наблягаме на отделянето на чистотата на сърцето. Целта на изливането на духа е освещаване и подготовка на хората за пришествието на Исус. Той идва за тези, които са били без пятно или бръчка. Какво кръщение е това, което позволява такова удобство със света? Такова, на което сме били свидетели сред тези, които твърдят, че са изпълнили с духа? къде е изследването на сърцето, плачат, постът, товарът на изгубените души, викът на съкрушеното сърце за святост и чистота. Когато пълнотата на изливането на духа бъде върху всички хора, навсякъде ще видим изобличение за грях. Ще обвини света за грях, за правда и съдба. Това е изливането на святия дух. Трагично е, че твърде много хора говорят на езици, но след това живеят като дявола. Грехът никога не се изкоренява. Всичко, което те са получили е преживяване на екстаз. Бог ги благослови точно толкова, колкото да ги призове към един по-дълбок живот на предаване и святост. Но те спряха и си казаха, аз получих святия дух. О, има повече от това. Благодаря на Бог за привилегията да се моля на непознат език. За мен това е начин да освободя всички натрупали се хваления към Бог в комуникацията, която е отвъд моето разбиране. Но вие можете да говорите с човешки, дори с ангелски езици и нищо да не получите без любовта. Но аз твърдя, че това отива и още по-дълбоко. Не сте истински кръстен със Святия Дух, докато всяка скрита част от душата ви не е изложена на показ и всеки грях изповядан и изоставен. Не слушам хората, които казват на всички около тях как да получат Святия Дух, докато постоянно напускат съпругите си и избират друга жена. Други говорят на езици, след това се просмукват с бира, вино и дори уиски. Всичко това има своя край хора, Бог ще очисти своята църква. Ще излее дух на изобличение за грех, какъвто никой все още не е видял. Той ще докосне не само църквите ни, но и гимназите, колежите и всяко място, където хора се събират. Духът излям върху всичката плът означава изобличението за грех и жаждата за праведност да са върху всички. Прекарайте само един цял ден в молитва и пост. Затворете се с Бог в Библията си и ще разберете това послание. Вие също ще започнете да преживявате възстановяване на душата, Духа, брака и семейството ви. Помолете го да унищожи всички касеници.